Вижте, хора. Виж, има водопад. Вижте, има водопад. Елате по-надолу. Ето. Ето, вижте какво е. Абе, къде отидоха те без мене, бе? Ало! Ето. Може да видите малката рекичка. Само тук ще трябва да прескачаме реката. Рекичката, поточето. Ето. Хора, трудно е. Трудно е да се прескача. Къде? Трудно е. Щеш да го прескочиш ти? Трудно е да се прескача, както ви казах. И сега отиваме нагоре. До тук ли беше? И отиваме. Нагоре, какво има? Нагоре? Гора. Нагоре ли сме? Ама има някакво тъмна камъчки. Мисля, че не сме нагоре, така че мисля, че трябва да си завиеме. Трябва май да си тръгваме надолу. Май сме надолу, не сме натам. Ох, хора, объркахме се. Тук е трудно. Много е трудно. А какво виждат хората, не е ясно. Хората. Сега така. И хора, Тук има лулампа. нагоре сме. Тук има някакви довари. Хайде бе. Уморих се, бе. Хайде, мисля, че сме надолу. Не сме. Тук на печи, готено. Имало лампи едно време. Ами да слизаме, да се връщаме. Не бе, да видим другия квартал, бе. Ох, ох, хора, изморих се. Чакай, че чорапа ми... Толкова много път, толкова много нещо. Ти стига снима, бе, как няма да се измориш? И да. Трудно е да се изкачва. Извинявам се, че не ви говоря много, защото ми е трудно да ходя и да говоря. Да. Какво казвате, бе? Ох. Хора искат да си правят две нещата от гухарчета. Направи венец. То с две не става. Нещо ми дойде. Дойде ти, да. И какво? Страх ли те? Да. И ти пък, добре ли си? Изяде ли това? Не, просто ме е гадно от тези боболечки. Хора, Тук има басейни ли? дразня се вече. Айде да си ходим надолу. Писна ми. Писна ми вече. Искам да си ходим надолу. Добре, връщай се, ние ще настигнем. Голяма се оправи се. Не. Абсурд. Каква хубава къща. Трябва да ходим заедно. От тук надали ще излезем. Няма да излезем, ще се връщаме. О, хайде да се връщаме. Чакай, да Но видим. там е горичка. Вие какви порти има. Оф, аз на кого обяснявам? Не вземе и тинтява. Оф. Хора. Значи всяките керамиди, вятъра не може да ги камънки. На Боженци много стуто, много топло. Това е нашия живот в Боженци. Изкачваме едни баири. Пред дома. Изкачваме баири. Много неща. Мамо, може да си махна якето? Ми хвърли го. Аз моето напълних с вода, го разредих. Мамо, може да си махна горе якето? Излей го, излей след пак чашката ще я хвърлим в някой. Не съм потна. Ох, хора, трудно е тук. Чакайте, че снимам и не мога да си махна якето. Андрея, влизай в гората, не си маха якето. Оф, не искам. Ох, трябва да си го махна. Ох, хора, толкова е гадно. Времето е топло. Жега за басейн е времето. Нищо, утре ще плуваме. Погледнете къде се намираме.
погледнете къде се намираме. Много е. Вижте каменистото. Кой ще дойде тук къща на за гости? Що не може В- да се само чантите избирате? Се качи. Как се качи с колата? В Боженци е много странно. И е много слънчево обаче. Трябва да оставя моята на бариерата. Не. И да дойда до там. Не видя ли, че пише? Трябва да си искам... Искам да си ходим от тук вече. От тази горичка да се махаме. Умори ли са? Да, И искам аз се уморих. да си ходя. Като ще отиш, къде ще отиш? Вкъщи. Вкъщи. У Боженци. Сега нали сме обожени? Малко ти е надалеч. Андрея, гледай напред. Хора, Хора! какво става тук? Какво става, хора? Хора! Андрея ще да падне. Не казвай. Ще да се хлъзни окълта и да падне. Хора! Не е за втори път. О, стига, че ми излагате влога. Излагат ми ти влога. Тези хора. Ох, Хора! хора. Сега ме снима ли? Искам. Аз да се излагам. Ти не се излагаш. Не бе. Помниш ли снимката с онези джуки? Много си хубава на онази снимка. Ох, Хора! благодаря, че ми напомни. Ох, хора, искам да се прибирам. Няма път към вкъщи. Няма къде дойдохме, не знам как ще се приберем. И аз. Трябва да дойде някой да ни прибира. Да. Хора! Ох, божки мили. Еми, ще затварям влога.